Те от тук излиза. Те от тук излиза, Господи, почва се. Ето, водното приключение започва. Плувам вече във водичка. Ужас! Ето така, както винаги. Обадих се и на психоложката, която не е помещение тук. Ето водичката как се плиска, плиска вече. Няма начин, не мога да го избегна. Психоложката ми каза, че в момента ето неизбежно е, повече плувам във вода. Погледнете тук какво се случва. Излиза нагоре. Не е възможно да се овладее положението. Природата го направи. И аз трябва, психолога ме посъветва, да не се паникьосвам и да успея да се овладея, защото това не е моето... Аз съм човек, който е здрав, не е луд, не е нестабилен и при положение, че съм със стабилна психика, ще го понеса. Ето, излиза, почва да излиза от туалетната чиния водата. Неизбежно това. Неизбежно е. Неизбежно е. Вече тук плувам във водичка. Ето, виждате, оглеждам се във водичката. И, мили хора, ето, плувам. Плувам във водата. Ето я, водичката отдолу, вече плувам. Погледнете, мили хора, колко плувам във водичка. Моето водно приключение е започнало сега. Обаче, то не може да се избегне. Погледнете как излиза. Излиза постоянно те от тука. И ние не можем да избегнем тази вода. Погледнете, мили хора. Добре, че всичко съм качила на високо. Няма как да се избегне. Моето водно приключение започва сега и не се зна до кога. Мили хора, миналия път до 4 часа нощта изгрибах вода. Сега не се знае доколко. Мили хора, молете се да спре. Благодаря на всички, че бяхме заедно.